става, пичове? Аз съм Иво от Кейджи България и днес ще направя нова поредица на старт къщи на синглплеер, които ни изискват много материали. YouTube. Ще го направя супер флейт. И общо взето 4 материала с украсата. Нищо е такова. Сега ще изключа дификълтито на писваше ме. И окей. И ще ми трябва обикновено дърво. Cobblestone. Wood и слабове. И ако искате да си го украсите, може да сложите log leaves. Тя е 5 на 5 къщата, изобщо не е голяма. Както казах, първоначална къща, нищо особено. Това не е урок, така че няма... Всъщност, да, може да го направя урок. Значи 5 на 5, в края ще слагаме ок. И тук е една врата, то е ясно. Вътре може... Да, знам. Изглежда по-добре с кабелстон, по-солидно изглежда. И една врата обикновена. И го надграждаме 3 блока. И в средата ще има глас пейн, което каквото реши. Според мен глас пейна е по-добрия вариант, защото не знам, на мен повече ми харесва. И сега почваме да слагаме слабовете. И те не са най-интересната част, но няма да скипвам. И да, заобикаляте общо взето къщата. Защо не е трудно. Говоря за тези, които почват сега да играят. Това е... едва ли не с 3 дървета можете да си направите тази къща. С 3 отсечени дървета може да се направи толкова голяма къща. И тук можете да сложите leaves. Тук, за да се слее, може така и даже по-добре се получава. И така разгръщате като цяло повече къщата. И изглежда по-голяма. Сега glass pane. Според мен за един сингъл... Добре. За сингъл плеер survival. То не според мен задължително ще трябва 2 торчета. Фурна, крафтинг, чест и легло. Няма къде без легло. И ето. Къщата ви е готова. Компактна малка къщичка. И не е кой знае какво на външен вид, но
това е Started House, както казах в началото на клипа. Има място, достатъчно място. Нали, тук можете да сложите каквото си искате, аз сега го сложих и така. И да. Това мисля да е за този първи епизод на уроците. И чао!